Как си, Христо? Събрали се вече с венета? Тук животът е глупав, ежедневно си крета, вече зная и аз за какво се умира. Свободата ли? Струва 2 кебабчета сбира. Дали гледаш отгоре с небесната чета, на околчица дъжд и разгонени псета, на околчица срам, имаш много поклонници, генерали и лумпени политически конници. Живи трупове жалят за мъртвите, Христо. Всенародната кал днес се кланя начисто. Цветове, гласове, знамена, шерения, обещания светли и помия душия. Как се люби и мрази? Там пишеш ли нещо? Или вече не искаш дори да се сещаш? Много здраве от мен на небесната чета. В 12 завийте и вие, момчета, и станете на крак, и за вас помълчете. 2 юни си струваше всичко, поете.